Не знам колко често успявате да се възползвате от услугите на професионалния фризьорски салон, но ако не го правите редовно, косата ви сама започва да крещи: дай ми нещо подхранващо. Аз лично за себе си съм открила кератиновата терапия като най-добра. Успявам да си я направя веднъж на 2 или на 3 месеца, а когато е съчетана с горещ ботокс, наистина действието продължава в тези 3 месеца. Това, което пропусках обаче, е да използвам подходящите шампуан и балсам след терапията. Нещо, което да поддържа здравината и блясъка на косата до следващата терапия. Искам горещо да ви препоръчам тези, които открих напоследък. Това са шампуана и балсама от серията Кадифе. И двата продукта съдържат арганово масло, което придава допълнителна здравина и блясък на косата и имат страхотен аромат. И двете имат един недостатък. И то е, че стават за цялото семейство. И за мъже, и за жени. За мен това не е добре. Ако някой се чуди какво да ме подари, веднага казвам: искам да ми подариш този шампуан и балсам от серията Кадифе и към него да добавиш и една четка за допълнителен блясък и усещане за лукс. Така че не се колебайте да си поръчате един страхотен подарък.